Здравей, България! Заедно с криминалиста Иван Савов ще проследим прякото включване на Вероника Димитрова. Добро утро, господин Савов. Знам, че и вие имате информация от ваши източници, която може би не е съобщена в детайли. До момента Вероника също се е добрала до допълнителни детайли около тази мистерия. Разкрито е жестокото убийство на двама души, чието останки бяха открити в Негован. Самото убийство е извършено в София, в апартамент в квартал Иван Вазов. Но цялото обобщение сега от Вероника Димитрова. Тя ще ни обясни къде се намира, доколкото разбрах, до Техническия университет. Рони, здравей! Точно така, добро утро. Става въпрос за убийство за пари. Пари от продаден апартамент в вторичния квартал Емил Марков. Пари, които в крайна сметка се оказва, че възрастните хора не са държали в дома си. Убийството е извършено на 14 юли. Късно в снощи единият от задържаните, Пламен Шлапашки, е признал, че той е физически извършител. Той е убил възрастните хора с оръжие в главата. Другия задържан също е направил пълни самопризнания. Всъщност извършителите намират в дома на възрастните хора семейни ценности, златни накити, монети. Те са открити в дома на другия задържан, Георги Нанков. Какво повече знаем за двамата задържани? Мъже от София, единия на 44 години, другия на 39 години, двамата криминално проявени, единият дори е лежал в затвора за кражба на МПС, за незаконно притежание на оръжие. Двамата мъже са планирали убийството година по-рано. Те са знаели, че възрастните хора разполагат със средства, с финанси. Знаели са, че и да дават два от апартаментите си под наем. Задържаният Георги всъщност се оказва, че е познавал убития възрастен мъж от 15 години. Знаел е, че той и съпругата му са продали въпросния апартамент в Емил Марков, но възрастният мъж всъщност се е оплакал, че лихвите, които дават банките, са много ниски и затова всъщност двамата извършители решават, че парите от продадения апартамент са държани в дома им. Апартаментът е продаден преди няколко месеца. Тук, именно на това място, където се намирам в момента, това е работилница в двора на Технически университет, всъщност са открити две оръжия, незаконни оръжия. Именно с едното оръжие е извършено престъплението, двете убийства. Пред полицията двамата първоначално задържани са прехвърляли вината си. Казвали са, че са съучастници, но са прехвърляли вината за това, кой точно е натиснал спусъка. Признали са, че тук са скрили двете оръжия в нещо, което е представлявало като тайник под стълбите на въпросното помещение. Телата на възрастните хора са били разфасовани в банята на апартамента им. След това убийците са купили бидони и с джип са ги закарали до Негован, където по-късно са ги изхвърлили. Поръсили са с бели на апартамента, отворили са прозорците, за да се опитат да прикрият следите. Очевидно неуспешно. 6 дни разследващите са ги следили до момента, в който ги задържат. Нека да видим какво разказаха от прокуратурата и полицията. Изключително тежък случай, изключително брутално убийство. В неделя срещу понеделник бяха установени и евентуалните жертви. Към момента са задържани две лица, които има подозрение, че са извършители на това доста сериозно и тежко престъпление. Убийствата са извършени в апартаментите на жертвите. След това извършителите имат данни, че са положили досилия за заличаване на след от место престъплението. Жертвите са застреляни. Към този момент данните доказателства, че мотива е користен. Не се крили. Продължили са спокойно да управляват, да водят живота, с който са водили преди извършване на деянието. Аз лично съм изумен как тези хора се движиха спокойно, хапаха се спокойно, все едно нищо не се свърши. Лично аз съм потресен от зверството, което виждам при извършване на това убийство и при последващите действия за заличаване на следите от него. Пръщеняване на труповете и така нататък. Не искам да го повтарям, тъй като наистина е гнусно. Човек, който погледна вътре нещата, ще се отврати. И си даде въпроса дали това е възможно да го извършат хора. Бяха анализирани над 11 000 сделки от началото на годината, сключени за имоти
от продадени от възрастни хора, които отговарят на критериите на телата, които бяхме намерили в него ван. Правихме анализи на невзети пенсии от пощенските служби в последните 4 месеца. Помолихме гражданите, които могат да дадат някаква информация за облеклата, за намерените вещи, да ни сигнализират. За съжаление, такъв сигнал конкретен не постъпи. Тяхната внучка последно ги е чувала на 8 юли. Не съм се усъмнявала, но тя, като казваме, така и така нашите ги издирват приятели, не са ги виждали от 40 дни. Последно били на някакво опело преди 40 дни. И тогава вече започнах аз да чета по-усилено. Подадохте ли сигнал, когато се съм... Не. А защо? Аз казах тя да се обади в полицията, евентуално. И тя звънна преди 2 дни. Дрехите, които бяха снимали, също и те така ми говорят. Баща ми ходеше такъв стил, спортно облечен. Жертвите и извършителите се познават, може би, за период повече от година и половина. Извършали са ремонтни дейности в предишни тяхни апартаменти, включително и в апартамента, който представлява и сцена на самото местопроизшествие. Има данни, че един от извършителите е лежал и изтърпявал наказание в затвора, така че той има регистрации, включително за противозаконно отнемане на моторни превозни средства, за кражби, за по-дребни престъпления. Такова зверско убийство непълно да е извършвано по този начин и което мен ме притеснява е как да кажа... Съвсем без притеснения, лицата са разчленили, жертвите, прекарали са ги през цяла София, как съвсем спокойно са се връщали да изчистят апартамента, което говори за сериозни личностни деформации, да го кажа по този начин. Двамата мъже са задържани за 24 часа. Очаква се прокуратурата да им повдигне обвинение. Те са задържани в село до София, село Джурово, което всъщност е близо до Ябланица. Сигнала в полицията стана ясно, че е подаден от приятелката на дъщерята на възрастните хора. Разследващите са стигнали първо до извършителите. По случая разбрахме, че са работили 70 служители на МВР, като те са проверявали и магазини, в които се продават бидони, чували, ножове, трафика на всички автомобили. Това е информацията, с която разполагаме до момента. Както разбрахте, убийството е извършено на 14 юли, като са късно с нощи. И двамата задържани са направили пълни самопризнания, а единия е признал, че всъщност той е физически извършител. Убива възрастните хора в главата с оръжие, с заглушител. Благодаря ти, Рони. Шокиращо хладнокръвие, планирано престъпление. Пак да уточним, понеже много апартаменти се споменаваха в цялата хронология. Жертвите са убити в тяхно жилище в квартал Иван Вазов. Иначе, по принцип, са си живяли в апартамент на Витушка. Но престъпниците са предполагали, че ще намерят пари в брой от продажба на трети апартамент, който спомена Ирония във включването. Продаден техен преди това апартамент, но продаден в квартала Емил Марков. Това уточнение правим и продължаваме с...